Втори ден без вест от убиеца на автомагистрала Струма. Полицията продължава да издирва Емил Чачев Ембака. Междувременно днес в София близки и приятели се простиха с убития на магистралата Николай Чивиев. Той загина при конфликт с заподозрения Чачев на строящ се участък от магистралата. Близките на жертвата се надяват виновникът да бъде открит и бързо да бъде наказан. Има ли справедливост? Справедливостта не е това въпрос, защо на мен го задавате? Значи тази справедливост трябва да зададете на органите на реда и на законодателите в тази държава. Ние не сме разследващи органи, ние сме фирма, ние сме строители, сме отишли да строиме. Ако трябва да строим с автомати, да, но ние строим и с други средства. Не мога да кажа нищо. Има си органи, които ще си търсят извършителя. Това си е техна грижа. Ние искаме спокойствие да работим.